Виждате какво подари един от много колоритните фенове на Локомотив Пловдив на главния съдия Атанас Узунов. Това прасенце, за което говорихме секунди преди началото на матча, ето го, той е подарено на топ рефер номер 1 на България Атанас Узунов. Наистина създава се бразилски и едва ли не английски колорит. Димна завеса. Виждате невероятна футболна атмосфера, невиждана истерия залива двете агитки. Виждате феновете на Локомотив Пловдив с зурли, с тъпани. Наистина това, което предстои на стадион Христо Ботев в Пловдив, си струва човек да го види. Невероятна атмосфера, която естествено подобава на едно такова футболно дерби между вечните съперници Ботев и Локомотив.